Книгата на Енох днес често не се чете само от любопитство, а се използва целенасочено, за да насочва хората в определени духовни посоки, които се отклоняват от библейската истина. Именно тук се крие сериозна опасност, която трябва ясно да се разпознае. Основният проблем е, че книгата на Енох поставя силен акцент върху ангелите, падналите ангели и скритите небесни структури. Тези теми изглеждат привлекателни за мнозина, защото дават усещане за по-дълбоко познание за невидимия свят. Но точно това привличане често се използва от групи, които вече не поставят Исус Христос в центъра, а ангели, йерархии или специални откровения. В много случаи от това възникват учения, които могат да се нарекат ангелски учения. На ангелите се приписва роля, която далеч надхвърля това, което Библията позволява. Хората започват да се занимават интензивно с ангели, търсят контакт, опитват се да разберат техните имена, рангове и функции и насочват вярата си към тях. Проблемът е ясен. Фокусът се измества от Исус Христос. Библията ясно предупреждава за такива развития. Ангелите са служители на Бога, не обекти на поклонение, не посредници на нашата вяра и не източник на допълнително откровение. Когато човек започне да се интересува повече от ангелите, отколкото от Христос, това е ясен знак за духовно отклонение. Сектите често използват точно този подход. Те вземат елементи от книгата на Енох, изграждат върху тях сложни учения и създават впечатление, че притежават специално знание, което обикновените християни нямат. Така се създава зависимост. За да принадлежиш, трябва да приемеш тези специални учения. По този начин постепенно се подкопава авторитетът на Библията и се заменя с човешки тълкования или допълнителни писания. Друг характерен белег на такива групи е твърдението, че са открили скрити истини. Това може да звучи убедително, но противоречи на същността на Евангелието. Бог не се е скрил, а се е открил напълно в Исус Христос. Няма тайно допълнително знание, което е необходимо, за да познаем Бога. Ако книгата на Енох води до това хората да се занимават повече с ангели, тайни структури или специални откровения, отколкото с Исус, тогава тя изпълнява точно ролята, която много заблуждаващи движения използват. Тя отвлича вниманието. Цялата Библия обаче показва ясна и проста истина. Исус Христос е центърът. Той не е един от многото духовни участници, а Божият Син, единственият път към Отца. Всичко, което отклонява фокуса от Него, независимо колко интересно или дълбоко изглежда, е духовно опасно. Затова е необходима бдителност. Не всичко, което звучи религиозно или древно, е истинно или полезно. Мярката винаги остава Библията. А тя не ни води към сложни ангелски йерархии или тайни учения, а към ясна връзка с Исус Христос. Който стои твърдо в Него, не се нуждае от допълнителни книги, скрити откровения или ангелски учения. Защото в Исус единствено се намира цялата истина, която води към живот.